Здравейте, потребители на YouTube. Днес снимам синглплеер. Тук до мене е... Този, който не иска да снимам... Ти, който не искаш да снимам с него. Този, който в момента нямам да снимам с него, само ще говорим, ако не ми затвори. Дай брадва, бе! Ей. И както виждате, той ще играе мултиплеер с едно момче. Аз ще играя синглплеер да поснимаме и така. За кеф, нали? Да, защото ми трябва значки. Какво? Трябват ми значки. Какви значки, бе? Значкови значки. Като снимаш клипове, ти дава значки. Извинете го, моят приятел, той сигурно не е снимал клипове никога преди. Ага, не съм снимал. Аз даже имам програма аз. Пракия де, аз снимам с фрапс. Сигурно моите едно по... Сигурно... Баш не бачи, твоята е по-тъпа от фрапса. Коя е? На мен е най-новата. Да. Най-хубавата и забравих името, но аз много искам да се сваля. Камтазия. Не. Камтазия 8. Не. Ми коя? Ай, кажи ми. Ми забравих името. Браво, тебе, значи не знаеш коя. Да. Да. И така виждате, бренчваме си. Тук няма кой друго да правим. Мисля това да е поредица. Някаква поредица мисля да напитува. И мисля, че толкова бренч ми стига. Също така, знаете, аз играя на нормал. Не, на изи всъщност играя. Извинете, че ви излагах, играя на изи. Да. И виждате, почнал съм да огладням. Затова мисля в минута да направя една дупка и фермичка. Охо, сила 1. Моля? Ама мощ 1 ми се пада на лъка. Виждате, моят приятел играе на български, аз играя на английски. Аз играя на руски. Виждате, моят приятел играе на руски, не знам защо. Защото искам да знам руски. Ето виждате, намежи Микол, гадост. Какво? Говоря си. Говори си. И колко минути ти е цял клип? Аз снимам в YouTube и там имаш колкото си искаш време да снимаш. Аз нямам клип. И виждате, може да снимам вече час, не знам. Защото вече не снимам в VBOX, а в YouTube. Защото един приятел ми обясни как да се регистрирам. И вече снимам. Вече играя и снимам в YouTube. Да, регистрираше като си направиш регистрация в Google. Да. Знам. И така сега бренчваме, да мога да намерим. Всъщност не бренчваме, а си правим... как да го кажа? Правим си... дупка, така го нарича, за ферма. Так, прави си дупка за ферма. Прави си дупка за ферма! Аз копаеш съм надолу, копаеш. И си правя дупка за ферма. Дупка за ферма! Представяме дупката за ферма! Ми трябва ми храна игра на Peaceful.
Както виждате, направих си дупката за ферма. И май Митака ми затвори. Митака, още ли си тук? Да, тук съм. Хора, сега ще влизаме само да си направим един меч и лопата. Виждате, кирката ми е почти на косъм да се изхъби. Ето един стон. Не знам как се казва. И сега една лопата и излизаме. Ето виждате, ние живеем в джунгла. Първи епизод, аз снимах първи епизод, но не го качих, защото нещо стана. Виждате крипърче. Крипърче. Виждате изжестяващото нещо наречено крипърче. С Сега ще свидетели на него. Мисля да направя фермата и да приключвам за днес. Ето само купаем още малко дърт за ферма. Дай моите. И не, всъщност няма да спирам клипа. Ще потърсим животни за храна, защото сме огладняли доста. И сърцата ни са малко. То две сърца не са малко, ама все пак трябва да намерим спешно и да се набавим месо, ако намерим такова. Зависи каква храна намерим, де. Не е сигурно. Всъщност нищо няма да правя. И да те ужасно много млади. И да, следващия епизод ще търсим храната. Защото нещо много да не млади. Добре. И това беше всичко от мен. Всъщност ето едно прасе там има, а сега ще отидем да го бием. Едно пращо има там. Едно пращо, както ни приятели казват. Дори не едно пращо, а много пращо. И мисля тук до прасето да свършваме. Ето, благодаря, че се абонирате се за мен, давайте положителен отговор за клипа и чао!